Да поснимам и днеска малко, не съм го върнал този ретардър, че вчера взех една платформа, една дали ще се види от тука. Уж викам идеално, ще бета цяло 5 колана, не да се занимавам да отварям, да затварям. Оказва се обаче, че нямаш такова, че нямаш товар и празен трябваше да ходя до Хановер. Сигурно ще се види от тука отзад, време в огледалото. И аз викам перфектно. Обаче трябваше да вържа. Има ли... Не знам, те не са тървища от са. Квадрати. Да, ама... Дето се кръпят отстрани желязото и нямаше нищо. Като и дръпна човек се вадят. Викам така, ако стоят... А има нещо друго. Аз никога не съм карал под платформа открита. Така. И нямам си на идея. Гледах, викам това... Не че нещо такова. По принцип няма кой да го дигна нагоре, за да изпадне, ама... Да кара стои някакси, не ми се вижда редно. Сега колегите, ако са карали нещо подобно, празна когато е, това си стои така, окей, мога да споделят, обаче не ми се видя наредно, още повече сме в Германия, нали? Да бяхме някъде друга, да е Франция, примерно, Италия, иди до иди. Извади ги, нареди ги, върза ги, обаче не ми хареса как ги бях вързал, защото ги бях сложил само, мисъл, колана ги покриваш само отгоре. И викам не. Ще го превъртя един път, както се стягат снопове. И така ще ги стегне. Ще стегне всичките такова тръби, айде нека така да го кажа, квадратни тръби, малко странно звучи. И всичко си дойде на място. И една търчотка като заяда и неще да се такова да се откопчае. И неще. И един час си играх като грешен гяло, най-накрая го извадих колана. Ритнах я два пъти и тя вече тръгна. Викам, мама ти дева, мръсна. Та така, да постигна малко, тя почти няма да се види платформата в това нещо, ама здраве да е, колкото се види толкова. Карам и аз малко платформа. Сега съм метнал коланите отгоре на железата. Отида само да откача въпросната платформа. Си взема коланите. Ще видя, тук са писали нещо и са свет на флипборда. Ще видя, ако точно се написали. Леко, не така, е така, не така. Е, платформата отзад, за железата. Та така, една платформичка да покарам аз да сложа това нещо тук. Да не се на херца тая баба с автобуса, да не я стресирам излишно. Направо си беше баба тая да покараш автобуса. Че пъс нощи ви викат, разкачи ремаркета на улицата и аз викам добре. Трябва да го разкачам. Паркинг, че едно такова малко е, колкото стои Мерцедес горе-долу и колкото не е, ремаркето стърчи и най-малкото съм настъпил осевата линия. И... Пул, обаче, това е добре. Даваш ли, нека не е минал. Обаче... Тръгни, че не дойдоха. Обаче, аз го давах прекалено назад, защото не можах да го усета. Така е. Можах да го усета кога. Има едни такива колчета, и това значи тук, където е долу малко. Не всички едни такива колчета. И слязох да видя, викам, много назад даваха. Не чух нищо, отворил съм дата. Отворих се, даваме 2-2 назад. Слязох. Как навикваш ти да ти спорас на тебе говора. И викам, това не мара е така. Спрях. Леко е девойката. Леко, малко, леко. Спрях, тил го зад погледнах. Викам, трябваше вече, аз съм се качил на бутюра да даже. Погледнах, какво да видя? То колчето отдолу под ремаркета нашия кръг тръгна така, не изчакам малко готура на майката и устата. Облизаха гумите, бордюра, педера смръсен. Той извади колчето, то само колко са го заврали в земята, явно не съм първия, който го бута. Извади го, върли го тревата, дръпнах 5 метра напред и откачих ремаркета. Ама цялата вечер беше пълна с изпълнение. Тая спортистката, но тя млада тая спортистката, нещо ще така. Как сценката ви дева мръсната с тия тесни улички, къде сте ги измислили? Така
както и да е. Стана още малко да стигна до фирмата. Да разключа ремарка и така. Че после на излизане на портала, има кой да отвори това. И няма кой да отвори, и няма кой да отвори. Значи ще чакаш малко. Си се залетел така. И няма кой да отвори. Аз влязох вътре, натисках копчета, натисках бутони. Оглеждах се, да е. Викам сега да не, да има някаква камера, някой се разсърди нещо, че ти са обичиви тук. Много обича да се засягат. Натисках и тор, не знам си кой е. Едно, две, три. Те се отваря тая порта и не се отваря. Дойде един там маневрист, той па с една каска прави маневрите вътре. Без номера, без нищо. Викам, това е сигурно евро минус 6, като мана при нас. Викам, бе, така и така портата. А, вика, натоварил ли си, приключил ли си? Викам, нищо не съм натоварил. Той погледна, видя, че е празна платформата. Отвори яз черта. Та беше забавно, де. Не бях дърпал платформа до сега. Ей, го дърпа. Е, това нещо въобще не ми прави какво впечатление. Поно прави, като видях и видях, въобще изобщо не ми прави какво впечатление. Обаче някой поглед не може да види колко ми е висока джамията на тия тук. Аз дигнах телефона за друго. Обаче вижте колко е висока джамията тука и вижте колко са високи джамиите в България. Така и така дигнах телефона за друго, а нищо, не има значение. Видя се и онова, дето изобщо не, не че не е трябвало да влиза в кадър, ама изобщо не беше на джамията тук аз. Въобще изобщо бях изключил, сега накрая видях. Колко е висока тук джамията, колко са високи джамиите в България. До салата, защото това е цел. Ако е град, ще ме прощава някой да не го обида. Охо, ремаркът си още тук. Кажи, Марио. Здрасти, Веско. Здрасти. Ми влизам тук в това, в Ридберг. Гледам, че ремаркът си още тук, където съм го остал с нощ. Аз сменил си ремаркът? Не, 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 не съм. Сега влизам да разкачам, ама гледам, че ремаркът си го оставих нощ си още. Радал съм геленде, Окей, откачай, взимай празното ремарке и колкото по-бързо можеш на Ринтел. Къде? Ринтел. Гледам, че ми е писал нещо, ме сега ще го погледна като такова. Написал ли ме какво трябва да прави? Чакай само, ще погледна, чакай час. Не, това е Фулкър. Аха. Не, сега ще му кажа. Добре. Ще спрати адрес. Ане. Добре, ай. Снимките са до тука.